Изцепим вода. Хора, само да ви кажа, Ще ям чело. Дано да не ме запътник с кук, защото първо Кой ще е фотографа? Снимавайте се. Аз съм! Той ще. Оператор. Ти отвори това. Отваряме. Дай това. Ти отвори друго, аз ще продължа. Шангюс Малош. Аз искам да путам оранжево. Да ви кажа, никато докато не бяхме в кадър, никато изяде едно такова зелено, падна му са трева. Не е трева! Манго! Нали? Зеленото няма манго. Аз почвам се Има манго. Аз ядам. На Дима му се падна скункс. Хора, аз почвам с някакво много цветно бяло. Това е разваленото яйце! Само казвам, дано да е развалено яйце. Ето костичко. По-добре съм. Ето костичко. Има косна дъвка. Това е дъвка. Искам аз. Ето. Аз искам оранжево. Пробвам. Чакай, остави ги сега това тук. Пробвам си. Снимайте го с кункс. Каква вкуса? Дъвка, нали? Дъвка. Гума. Дъвка. Никой да пава оранжево. Гледайте го. Как е? Има вкуса мандарина. Виж как е пребрал. Мандарина! Край, аз почвам с пол или трева. Или това, каквото и да е. С мандарина. Дай малко. Не, просто. Добре, това трябва да е. Или... Къде е това? А вие даваме. Супол, трева и нещо такова ли беше? Трева. Или манго. Виж. Супол, трева, манго. Трева, бе, това е моето шеше. На трева. Трева е нещо, бе. Добре, значи... Не, после това. Чакай, човек, имаш 12 часа да купиш един на 16 гол. Не е трева! Добре, не е трева, Супол! Вижте! Аз какво ще ям? Майко! Майко, трути! Имам също... Чакай! Човек, наистина, виж. Човека Супол е гаден. Димо, нали гаден? Си толкова ти не стига усетил. Аз беше твърде зелен. Твърде зелен, нали? Троен, чипойнт! Труен! Я! Троен! Хора! Едното е развалено яйце! Бананово яйце, пъвка! И развалено яйце! Кажи подан! Само да се Червено и оранжево. Дай да ти да присипя вода. Аз случайно се наливам, човек. Не, дай ще присипя. Добре, човек. Ти си бъй към Симеон. Какъв вкус си ме? Май Супол. Чакайте, я искам да пробвам. Това се отиде. Дай. О, значи, не кажа мандарина. Ето, гледай, него. Яйце или... И двамата. Я ще. Я искам, аз съм. Яйце. Най-гадното нещо свето е. Но е вкусно. Чорап. Значи марандаринка. Яйце. Не яйце. Добре, яйце. Не, това не е от тук после ден. Дай, хора, чакайте. Кое е чорап? Някой да има салфетки, казвайте първо салфетки. Дайте. Аз нямам. Няма. Дай на суха. Суха имаш ли? Дай. Всички ги бомбони и ще търсим. Не, хора! Кой иска всичките бомбони наведнъж да ги заде? Не, айде са. Аз не. Няма да ги заде всички. Аз няма. Слагай. Ох, човек ска. И това беше на новия харесал клипа. Спра на пауза. И това беше чел. Скажи ми, да се върнахме и... Хора! И те ма ядосват. Подрежда ми малко бомбончетата. Тук имаме няколко цветни и две Докато за да не гледате, развалени яйца. гледате как ще изям тези две. Хора, имам проблем. Имаме само малко били.
Така хора, аз ще правя двоен чекпоинт. Не, чакай, Не, чакай. аз ще направя смешен чекпоинт. После. Хора, не аз от това. Това е разменното яйце. Хора, гейч имам. Чакай, после. Съжалявам, но ако ми се пълнат два скункса, да пречи ми гроб. Все по-върни. Ако спре клипа и край. Няма място. Ай, как ми треба? Изяждам ги! Скункса! Подявам ти! Повърни, бе! О май гаш! О май гаш! Так само ти синьо! Хора, буда синьо! И езика ми от два скункса стане син! Не, Да, операторе! хора, синье! Да, ужасно се! Моля те. Вземам мандарина или портокал? Его, не мога да си отривам един по един. Гледайте, мандарина! Хора, падна ми са мокри хърпи и пъти вручи. Мокри кърпи! Да ли кажем, двете паднаха мокри кърпи. Шерето трябва да се намира. Майко, бебешки, има вкусна задник. Дима трябва да се Ето го. Говна! Ето го. Майко, снимай! Чакай. Обещай ми да го прачиш! Добре. Той си изяде! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7! Супол. Казва ми, трева или супол? Нека да, супол! Не бе, Супол или Праскова? 7 суполи! 7 суполи! Дима си много е прави! Да не е. Ето ме повърна! Всичките бяха суполи! И 2 трева! Ще вземам 3 шоти, нека да не са яйца. Това се разумие. Едно. Кой ще пита? Хора, снимайте към мен. Изяше и кола. Хора, снимайте всички към мен. Сега. Не бе, още. Добре, хора, снимайте към мен. Снимайте. Хора, Ники, обърни към Взимай. Ники. Обърни към Ники. Хора, Ники е новобранец. Ще заведе тест и това. Взимай трути. Това е най-трудното. И там имаш още. Не, дай скукса. Чакай, само да го покажа. Хора, после ще бягам след Ники, снимай към Ники. Няма си я да ям, ти се ям. Мъжки, яш! Си дам да пиеш от водата. Не, бе, чакай. Първо ти. Яйце! И скункс! Майка ти! Как си, Никич? Как си? Добре. Скунксът какво ти впадна? Гума или скункс? Скунксът е много кисело и гадно, гумата е млеко сладко. Сладко. Гума. Искам... Дъвка накрая. Хора, камерата! И това. Чакай. И това. Дай зеленото. Дай. Трева. Ти зараз си Манго. умник. Ето ги. Това са Праскова или такова, какво беше? Как? Трева. Манго. Добре, хора, да ви кажа, много са поли 2 трева. Ето ги. Сега аз Това е Чакай, вода е! Дай си ми водата. Не пипай. Майка ни дай-ба. Майка! Да, вкусна ароматизатор. Маха ми са. Сега си взям тебе.
Я ще дам ти ответь. Если найдем новый корешок клипа, то будешь мне лайк.